Можем да почваме нашите си Ваня. Теми. Да. Почваме Ваня и аз искам даже с първото видео, което сме подбрали за Ваня, да го изгледаме и да почнем да разсъждаваме по тая тема. Имаме ли готовност да го пуснем? Директно със стратегията ли? Еми нарочно, нека да не знаеш. А, ти ще подготвяш видеа в... Всъщност, ако беше подготвяш, щяхме да ти го пуснем. Да. Сигурно съм. Макар че в твоя подкаст, като ни поканиш, тогава подготвяй каквото искаш. Пускаме. Давай, пускаме първото видео. Който и да номинираме, тук ще се случат големи раздори и то не е само един, ами двама души. Това много лично ще се приеме мъжете и особено Тодор, ако бъде номиниран. Много, много голяма драма ще е. Ще има един женски отбор. Върнали се в отбора после, али? Знаете какво следва. Ами той като иска да я носи пет пъти, се напира да вари утре да са би. Да отиват силните, да ги смазват и да се прибират пак да смиси отбор. Това е така. Аз се обих днеска, тя ще ми каи, имаш гола на рамените. Ми е вала. Аз мислех не стратегически правилно. Сложи се голата в турбата и тя ще ми каи, ти имаш гола на рамените. Това какво се не изразява? Тя го казва човек с една лека претенция. Такава. Претенция си мисля, че някакъв капитан, пък тя... Какъв капитан бъде? Точката е опасна. Аз съм генерална черна точка, според мен. Като те види, вижда черна точка, да. Да. Трудно им на мъжете да, да приемат... приемат това, че имат жена. Че има жена, абсолютно. Което това е най-абсурдното нещо. Съжаляваме, тия теми много така ми влизат. Мене много ме жегна това. Мъжете да подценяват жените. Капитанката като си капитанка, що не каза? Ние тук всички имаме равноправен глас при изграждането на решения, на стратегии, да, на игри. Това, че съм развявам знамето, това, че съм спечелила капитанската битка, далеч не означава, че аз ще ръководя, ще ви командоря. Да. Забелязваш ли как Милен при всеки един конфликт, който види, че назрява, той се опитва просто да го обере, за да не навлезе в него. Тиха вода е той. Ама и... Озаре ли се услужва? Да, бе. Те мъжете не смеят да си кажат, нищичко, да влязат изобщо в някакъв спор. Да. Стъпват тихичко, а жените сме нали, така по-емоционални и по-да си кажем всичко, да сме по-откровени и накрая ние прибираме пешкира. Да. Значи няма да ни е лесно до вечера. По-лесно няма. Ние тук не сме дошли за лесно. Най-якия подкас. Ама според мен жените са на мушка. Играта... Жените са на мушка. Сега започва. Особено... Имаме предимство в момента, че сме четири жени. Аз сега ще ти кажа, това е женски отбор. И още повече, и още повече, че жена има правото да гласува два пъти. Два пъти. Това е, имаме две много големи предимства. Мъжете. И четирите сме на едно мнение, което е най-важното. Смятам, че горе-долу знаем как ще бъдем номинациите тази вечер. Номинациите. Да. И ще се придържаме към тази стратегия да оцелеем жените. Добре. Който... Значи, аз за какво исках да подбера този отказ? Тук се заформи женска коалиция, което беше супер. Супер стратегическо беше. Сега няма да спекулираме, че ти си я инициирала. Чакай, мен ме е интересно. Ти това беше ли го планувала преди да влезеш? Кое? Или да направиш женска коалиция? Абсолютно. Беше сигурно. Аз влязах с тази идея, да, че жените трябва да се подкрепят, защото в интерес на истината аз не бях, ето връщам се към първи епизод от подкаста ви, не бях гледала предаването, докато не ме избраха вече. Минах всичките кастинги, да, и чак тогава гледах предаването, за да знам в какво влизам всъщност, да, и какво ще участвам. И в общи линии, с всеки един епизод, който минавах, аз се представях на мястото на този, ма как ще постъпи в тази ситуация, размишлявах много. И първи сезон аз видях какво се случи с жените. В общи линии, те бяха в отбора на мъжете, когато всичко вървеше по мети масло и в един момент, когато трябва да се номинира някой, жените веднага са на преден план, защото жените не бяха. Да, и при нас беше така. Слабата, слабото звено в племето. В общи линии аз влязах с тази идея, че ако имам такава възможност, аз ще се опитам да създам такава коалиция, да може да се придържаме жените. И между другото, този разговор, нали, този отказ, който сте извадили, ами това е един
много, може би това е единствения истински разговор между жените в този отборовци, защото беше в началото, защото все още не се бяха напаснали, така да се каже, кой с кого ще играе. Кой на кого ще е протеже, така нататък. Да. И в общи линии напълно естествено говорихме за това как всяка една от нас вижда нещата. Ето вие сами виждате и Симона как казва за Тодор, и на Ева какво казва, Йоана. И в общи линии това много... Ева даже си зачекна и го за ринката, придърпа и него. Да, и за Милен. Коментираха се абсолютно всички тези неща, които на мен вече ми бяха в главата. Да. И просто мен след този разговор ми беше станала една идея по-спокойно, че аз не трябва да натискам в тази посока. Аз си мислих, че наистина имам разсъждаващи срещу мен хора. Че ще издържи коалицията. Абсолютно. Да. Вярвах в еднорози буквално. Да. То беше логично да издържи. Всеки, който е проверил първи сезон беше брутално. Те изномираха жените, нямаха нищо. Според мен повечето от тях не са проверявали нищо. Леко се, трябва да са видяли за какво стана въпрос. Да, ама те не са го гледали проучвайки, да знаят какво правят. Ами да бият... то не, аз също не съм проучвала, но то е близко до ума. Да, те всеки път номинираха жени, да, особено тези жълтите, славяните мисля, че бяха. Да. Всеки път те си номинираха жени и жените отиваха и те нямаха нищо против. Ма защо само славяните? Да, всички го правим това. Абсолютно в трите сезона... Там единствено и само жени номинираха. Там беше патриархално, да, положението. Когато номинираха шефа Веско, но... той направи мега скандал за това как може да номинират него. Но... там беше да, там беше много патриархално. Брутално беше положението. Да. И, смисъл, всяка жена, която го гледа там, най-логичното нещо е да каже, да, подявалите, аз тук за какво влизам, да отпадна ли? Събирам се с другите жени, които са на мушка, да, и се движим заедно. Да, е, да. Това е една много хубава извадка на тяхната вече... Това как те се обърнаха в един момент срещу тази идея на коалицията. Една много хубава извадка за масово за жените като цяло. Защото съм забелязала, че в днешния свят повечето жени гледат да се държат за някого, който да им помогне, да ги побутне, нали, да се развият. Ама да се държат за мъж, не за жена. Защото да, ако се бяхте да държали вие четирите... Защото, нали, мъжът се води, той ще изкарва парите... тия много живелите патриархалните родилния. Да. Той ще изкарва парите в къщата, той е силният в къщата, той се справя с по-тежките неща и жените може би подсъзнателно се опитват да се хванат за мъж, който да ги дърпа и да ги води напред. Аз по никакъв начин никога не съм претендирала за капитанство, за никога не съм желала да бъда лидер в интерес на истината. Природно, вътрешно усещам, че аз не съм лидер по душа. Аз съм от хората, които следват, но да, ако се напълна, ще бъда лидер, но ми е изключително трудно. Това не ми идва отвътре. И на мен ми беше некомфортно, когато всъщност аз станах капитан първата седмица. И със сигурност не съм показвала по никакъв начин това, в което бях обвинявана от страна на Тодор явно. И очевидно и от Милен съм била обвинявана, без той да ми го каже в очите тогава. Да. Обаче, вашата коалиция... Значи, тук е много як момент. Аз го избрах преди следната причина. Тук вие ясно дадахте заявка четирите жени, че може тази игра да се играе точно по начина, по който трябва да се играе. Стратегически, с много силна коалиция. Тази коалиция ще бъде женска. Много силна женска коалиция. И защо се счупи това? Това наистина вие можехте всеки път да ги номинирате. Само да вметна Ева, че го направи пред камера, защото много хора ги правят тия неща зад камера и после се твърдат. Ние нямаме коалиции, това е непочтено, неморално. Това сме го говорили вече много пъти. Всички си мислят за коалиции. Първото, което ви направи впечатление. Ама не само на нея Ева, на всички момичета. Ето, че те си говорят, че правят... Да. Няма инициатор, те мисля, но, говоря, но аз говоря за коалицията, която стратегически можеше да направи играта на овците, както жените искат. Да. Обаче се счупи. Искам да ти кажа защо се счупи тая коалиция. Защо? Тодор е голям сладкодумник, а пък Симона бързо лапва кукичката. Даже да е празна. Много я ласкае. Значи, те не бяха едни четки, едни ласкателства.
В рамките на една седмица, другата седмица. В рамките на три дни буквално се случиха нещата. Ти си по-силна от Ваня, нали, това нещо коментира нон-стоп, да. За да може да се наслагва това мнение. Симона го чува това нещо постоянно и тя започва да се лъскае. Тя е жена, която определено обича вниманието да е насочено към нея и Тодор видя това нещо и се възползва. А когато Симона се пречупи в това нещо, съответно и те двете със Ева се сдушиха, съответно на двете вече си направиха тяхната си коалиция и отидоха към мъжете. За Йоана единствено мога да коментирам това, че тя пък играеше съвсем двойна игра и на нея не беше, след като видя вече на къде клонят везните, че аз ставам черната овца в племето, тя по никакъв начин нямаше да спечели, ако беше останала на моя страна, макар че с нея през 90% от времето споделяхме едни и същи виждания за нещата, за поведението на много от хората. Тя може би просто се опитваше да ти влиза под кожата. Ами... Тя просто споделя същите ценности. С нея споделяме същите ценности. Да, факт. Опитвала се много да се възползва от мен. Тя четкаше всички ви. Да, да се възползва от мен, за да може да продължава стратегически в двойната си игра. Но това не променя факта, че с Йоана мисли, че мисленето ви е подобно. Да, в една посока. Добре, де, значи Тошко с женски похват щупи женската коалиция. Защото обикновено жените го правят това. Да. Нали? Той с ласкателства. Да, така е, наистина. С много ласкателства, с скандалите. Нали, той сега Тошко да има запука с женски похват. Внимавай, че Тошко опасен. Да, не е опасен, готин е той.